Здравейте, аз съм Ивайло и този път ще направя едно допълнително разяснително видео за това как можете да свържете вашия телефон с PlayStation 3 джойстик по най-лесният начин. Така, вече съм правил видео за свързването на този тип джойстик с вашето устройство. Случаят ще направя едно малко допълнение, като ще свържа дори този Navigation Controller към самият телефон. Значи какво ни е необходимо в случаят? Необходимо ни е на първо място да имаме адаптор от не адаптор, а преходник от телефона към USB, женско USB. Нужен ни е един кабел за PlayStation 3 джойстик, телефона съответно и PlayStation 3 джойстикът или съответно Navigation контролера. Така, включваме телефона, включваме в него самият преходник, включваме преходника. Така, след като включим преходника, включвам към него самото USB. След което включвам самият джойстик. Така, джойстикът започва да мига. Секунда само. Натискам Home бутонът. Старт, да видим къде ще почне да реагира. Да. Така, започна да реагира. Ето вече самият джойстик е свързан. Може да видите. Само секунда. Да фокусирам. Искам да фокусирам върху телефона. Така. Ето места. Двете ръце са ми тук. Няма с какво друго да местя. Ето. Джойстикът работи. Значи, за да свържете дори безжично самият телефон чрез root, съответно с приложението, което съм показал в клипа ми за безжичното свързване на джойстика, пак са ми необходими тези кабели и преходници за свързване с джойстика. Съответно мога да покажа дори как работи самия джойстик. Ще пусна един емулатор, да се види, че джойстикът работи. Така, само че трябва първо да конфигурирам самия джойстик, тъй като преди това съм работил с друг джойстик. Въпреки това, вижда се, че всичко в менюто работи. Даже няма да демонстрирам в случая как работи. Ясно е, че самият джойстик работи. След като се движат самите иконки, самият джойстик работи. Сега ще пусна и Navigation контролера. Така. Home бутона ще пробвам. Ето, работи вече Navigation джойстик. Дори и с Navigation джойстик може да играете игри на вашия телефон. Въпросът е само да имате
необходимия преходник за свързването на джойстика. Ето, това са ми преходниците за свързването с джойстика. Даже всъщност защо да не пробвам с този джойстик, да видим как може да играем. Да речем едно ниво на Супер Марио. Супер Марио. Ето го Супер Марио. Дали ще тръгне? Само че аз не съм конфигурирал самият джойстик. Така. Сега ще го конфигурирам набързо. Натиснах ли я? Ще ми бъде това. Б ще ми бъде. Малко ще е удобно самото. Select ще ми бъде това копче. Start ще ми бъде долното копче. Я да видим сега. Ляво. Ето отдолу. Така, дясно. Нагоре. Надолу. Така. Аз ще върна назад и ще пусна Супер Марио. Старт. Старт. Select. Старт. Научи. Ето, движи си. Всъщност може би трябваше да ги избера по друг начин. Settings. Ще го избера с игра ето така. Защото така ще ми е малко по-удобно. Да. Б. Select. Select ще бъде това. Старт това. Ляво. Дясно. Нагоре. И надолу. Айде сега да видим. Кофти малко ще се играе, но ще видим дали ще се получат неща. Само че няма да мога да използвам бързия ход, тъй като ми е малко неудобно за игра. Отменяме, излизаме. Ето, може да си управляваме самото меню. Ето го менюто. Движиме си вътре в менюто. Доста е неудобно с този джойстик, но все пак, ако разполагате с него, може и него да използвате за някоя игра. Малко неудобно са самите контроли. Може би ако сте свикнали, или може би ако се настрои с отгоре да се движи с самия аналог, а не с стрелките и с L1 и L2. Може би ще бъде доста по-удобна самата игра. Поне на Супер Марио. Само секунда, да. Ето L1 и L2.
По същия начин може да се играе и на всички игри. Просто трябва да влезете в настройки и да настроите самата игра за игра с съответния джойстик, който използвате. В случая може да бъде и този джойстик и който да е било друг джойстик. Реално по този начин самия джойстик го използвате като USB джойстик, без да са необходими никакви манипулации по самият телефон или по самото устройство, което използвате с Android. По този начин може да се играе на Android TV Box с този контролер. Мисля, че в предишното видео, което правих за безжичното свързване и жичното свързване в предишните две видеа, съм споменал тези неща. Така че това ви е необходимо за използването на PlayStation 3 DualShock джойстика. Ако ви е харесало това видеото, харесвайте и споделяйте или се абонирайте за канала ми. Чао и до следващото видео.